Древно пророчество предвещава време на велика измама. И ще дойдат дни, гласи то, когато мракът ще носи лице на любов, а любовта – лице на мрак. В тази епоха на здрач, истината ще бъде забулена, а най-чистите сърца ще бъдат изпитани от илюзии, изтъкани от най-дълбоките им желания. В онези времена сенките, древни и гладни, ще облекат дрехите на спомена. Ще говорят с гласа на изгубеното, за да пленят сърцето, в което гори първият пламък. Този свещен огън, остатък от зората на сътворението, е последният бастион на светлината, чието угасване ще потопи световете в вечна нощ. Коренът на тази прокоба се крие в древността, когато жрец двойствена природа, разкъсван между амбиция и вяра, прекусил мост от време. Воден от смъртния страх пред забравата, той търсел не мъдрост, а извор, който да го направи вечен. Но стражите на подземното царство видели неговата гординя. Прегърнали го не с благодат, а с студен, обвързващ мрак. И вместо криле на безсмъртието, те изковали за душата му ефирни вериги, приковавайки го към своята воля. От тогава той броди в безкраен кръговрат, затворник на цикъла, от който искал да избяга. Вечно се ражда в нова плът, с спомен разбит на ехо, превърнат в инструмент на мрака, който го въплъщва там, където светлината още пее. И така сенките го водят до нея, пазителката на пламъка. Той се явява, облечен в скъпия образ на изгубения и любим, а думите му са сладка отрова. Примамва я в кристална капсула от време, затвор, където любовта е клетка, а сърцето й бавно се превръща в жив извор. Не за нея, а за жадните сенки, които се хранят от светлината й. От векове в залите на вечността, думите им оттекват, изсечени в камъка на времето. Но пазителите на баланса са изрекли пророчество, по-древно от самите звезди. Щом тя си спомни коя е, щом забравената истина прогори пътя към сърцето й, и пламъкът на сътворението се разгори в дланите й, тогава ще прогледне. Ще види, че сенките, които е прегръщала, не са нейният любим, а само неговата празна студена дреха, носена от онзи, на който никога не я е обичал, защото сърцето му е било кухо. В онзи миг, с един единствен удар на пробудено сърце, илюзиите ще рухнат. Веригите на лъжата, ковани хилядолетия, ще се разпаднат на прах. Времето, затворено и спряло, ще продани стените на кристалната си капсула, освобождавайки потока на съдбата. И жрецът, архитектът на тази измама, ще остане сам. Маските му, изтъкани от мрак и чужди сълзи, ще паднат една по една, докато не остане само с едното си, истинско лице, лице на страх и празнота, което никой вече няма да познае, защото силата му е била в отраженията, а не в същността. И тогава земята, дълго страдала под тежестта на лъжата, ще се раздвижи. Ще се събуди стътен, който не руши, а съгражда. Древните камъни, мълчаливи свидетели, ще запеят своята песен, мелодия за памет и възраждане. И древните артефакти, пазители на истинската история, ще изплуват от пръста. Те ще заблестят не с отразена, а със собствена светлина, за да свидетелстват пред Вселената, че светлината никога не може да бъде изгубена. Тя може да бъде забравена, скрита, но в крайна сметка винаги намира пътя, за да се завърне при себе си.